Трудно ми е да реагирам. Беше поразяващо маршово. Талант, който винаги се стреми да изгражда едни завършени образи. Така те днеска си като момиченце. Ама, само да. Днеска ли? Само днеска, ама с тия плитчици. Ще ме вдъхновиш за тази песен. Секс бомб. Една много предизвикателна песен, която винаги съм искал да пея. Косото наистина е една бомба, невероятна. Предвидих доста неща за шоуто на песента. Започват да минават. Една облечена като стюардеса, една облечена като секретарка, една облечена с стюардеса с табелка Калки Airlines. Да, минава медицинска сестра. Сама с тия лачените от магазините. От Садо Мазо. Минава жена прасе с 5 сотиена. Разбира се, за финал на песента трябва да има голям гръм, защото все пак се казва секс-бом песента. Надявам се един резервуар с мляко да имаме горе на тавана, който да гръмне върху главите на публиката и да ги обрее с мляко. Зрителите ще очакват от мен на сцената наистина да има много пауър. Дами и господа, Коцето Галки. This is for you. Thank you. Това тогава и аз това ще сложа, защото искам... This is the director. Yes. Искам да е справедливо Сутиена. The famous star. Сутиена ще го дам на Димитър Ковачев. Уважаеми дами и господа, автор, режисьор, главен артист и естествено изпълнител Калки! Thank you! Ела, заповядай сърдата. Или ако искаш и седни на столчето ти, ти си кастинг директор. Много обичам това столче, ми хареса. Окей. Така, сега. Обаче трябва да станем напълно сериозни, за да чуем коментарите и ще започнем с Фънки. Фънки? Да. Рисуваш върху Сутиена, Андрей те пита за коментарите. Автограф слагам. А, чудесно. Не рисувам. Чудесно. Кажи, какво мислиш? Много смело.
Чуваме ли се? Да, чуваме се, казвай. Коце, много смело ве мен. Браво. Thank you. Дали да не мине и аз на английски? Не баш. Ама т.е. на теб ти хареса. Дали да не мине и аз на английски? Не, дай на български. Или ако искаш го кажи на английски и ние ще го преведем. Абе мен, защо кравата гледа толкова тъжно, бе? Пред цялото време. Брадър, има едно обяснение. Знаеш, че когато кравите минат швейцарската граница, когато ти минеш швейцарската граница, кравите стават по-красиви от жените. Да. В България обаче не е така. Жените са по-хубави, затова гледат тъжно. Моля, наистина, да чуем какво ми се смело, да. Както казах. Малко ми дойде в повече цялото шоуто около него, че ме разконцентрира в един момент. И успях едва да доловя, че имаше леко разклащане в модулацията, която направи. Но това не е важно. Представи песента много готин у мен. Браво! Здравко! Много малко бих казал, едва ли има такъв смелчак, който да имитира, и такива смелчаци, които да имитират няколко известни имена, сред които и Том Джонс. Аз подходих скептично още като първите акорди, като тръгнаха, но с цялото това пишно шоу, с целият този артистизъм, целият той, това ми прилича на едно огромно театър вариете от късния социализъм, от времето на късния социализъм, защото тогава ще много едни такива пишни програми, не аз го казвам носталгично, тогава ще едни такива пишни, огромни програми, скъпи програми, с много балети, с много шоу, с много декори и така нататък, в големите вариетета. И знаеш ли, като се замислих за това и като, както Фънки каза, като се поразсеях с целият този антураж и твоя сценичен поглед и режисьорски привкус, аз ти прощавам, че не го изпя достатъчно убедително, но като цяло беше гот. Добре, Люси, ти ли мислиш така? Да дигнем малко оборотите да, само. Да, значи за мен това беше перфектното начало на тази вечер. Аз очаквах точно това да видя от тебе, очаквах ти да пееш точно по този начин и съм много щастлива, че моите очаквания бяха представени от тебе тази вечер на тази сцена. Аз съм изключително радостна от това, което направи. Аз нямам тези забележки, които моите колеги имат, защото според мен ти се справи певчески много добре. Много хубаво изграден спектакъл. Разбира се, не чухме нов прочит на песента. Беше прекрасно повторена песента от... Опитал си се да стигнеш до Том Джонс. Доколко си успял, това ще каже публиката. Умееш да внушаваш обаче. Умееш много добре да внушаваш и малките неточности не се забелязват. Чудесно! Уважаеми дами и господа, ако искате Коцето Калки да продължи участието си в Музикална академия, можете да изпратите SMS на номер 17453 или да наберете 0901-55-453 от стационарния си телефон. Всеки ваш глас е важен! Важен е за него! От вас зависи не само дали ще бъде имунизиран или номиниран, но и с какъв бюджет ще разполага за живот и подготовка в Академията през следващата седмица. Сега се прехвърляме в Академията, където е нашия специален пратеник Марина Кискинова. Както знаете, проблемите с чуваемостта набъбнаха напоследък. Затова ще попитам веднага. Марина, чуваме ли се? Чуваме се перфектно. След малко шоуто продължава с изпълненията на Мария Криско и Кичка Бодурова. Сигурна съм, че няма търпение да излязат на сцената, но първо ще видим рекламите по ТВ7.